Ариел да се боядисва. Айде. Сега, тук ще го играем на сигурно и знам какво правя. Единственият проблем е, че от едната боя има само толкова. Но няма нищо, мила, почваме. Вижте какви яки плитки имам. Нещо съм уднала. Сега, взимаме. Какво беше? Какво исках да направя? По-светло ли, по-тъмно ли? Какво исках да направя? Давай. Щях да забравя, бе. Всичко е наред. Изсипвам го. Ей, не видях цялото. Давай. Все нещо ще стане. И да се върнем там, където казвах. Тоя път знам какво правя. Много обичам боите да са цвят нищо. Сложих много повече, отколкото трябваше. Това е повече от половината, а по принцип от тази слагам по-малко. Не и днес. Не знам какво става. Буквално започна видеото с знам какво правя и в следващия момент всичко е мишмаш. Между другото, вижте колко е лъскава косата. Някакви хора в коментари постоянно ми казват: как поддържаш такава дълга коса, а пък се бладисваш постоянно. Грижа, бе, мацка, грижа. Ще ти споделя. Но сега правим друго, сега се бладисваме. Той вече е друга работа, казва. Също има хора, които ми казват: ама как така всеки път различен цвят? Ами не знам. Като ме гледаш, постоянно смесвам нещо и ето един път повече от едното, повече от другото и то става различно, бе. Сега не коренно различно, но все пак става различен нюанс. Почваме да бъркочим. Вижте какво яко се получи. Но какво ще е на главата ми? Един бог знае. Чай да сложим ръкавички. Пералнята се чува. Споко, не излитаме. Мали, ти са ми големи. Чакайте обаче втора част как се е получило, защото стана много дълго видеото. Може да отидете и в инстаграма ми, Ариел Глам. Там по принцип на стори винаги качвам първо, не за друго. На вас ви давам цунки, а вие ми пожелайте успех, защото не знам какво ще стане пак.